Чувствате ли се отпаднали и уязвими при всяка среща с вируси и респираторни инфекции? Нуждаете ли се от цялостна подкрепа за дихателните си пътища и по-бързо възстановяване на организма? Представяме ви Виралцит Протект от Grevia – веган хранителна добавка, съставена от 100% натурални продукти. Формулата допринася за повишаване както на вродения, така и придобития имунитет и осигурява максимална защита срещу респираторни инфекции и усложнения. Продуктът облегчава кашлицата, успешно намалява оттоците на дихателните пътища, защитава белите дробове, бори се с хроничната умора и укрепва тялото при често боледуване. Бъдете готови за всяко предизвикателство с силен и функциониращ имунитет. Поръчайте Виралцит Протект от Grevia BG още днес и направете първата стъпка към вашето пълноценно здраве.